Здравейте, пичове! Мастер Шипо е тук. Да ви завърна малко от 2020. Поне от най-старото видео, което играх. Играта. Моят приятел играе тук, но... нали... Той не ще да играе. Така че... и той събира такова... неща в играта. Може да го последвате, каза се Карин Потаров. Аз ще му сложа линк долу в клипчето. Така. Само ще мина малко супер на играта, защото... Да. Ужасно си. Така е. Сега ще играя. Даже видях, че има нещо ново. Това ще го пробвам. Така че ще го пробвам, защото искам да го пробвам. И ще с най-потни си играй. Чакай. Попрез си призна, но явно очевидно не е бил игра. И понеже би играй, точно тук ще се шипна моралата. Много хора смятат, че не е точно за това място, но реално за сегашно време е супер силен, супер епепотен, супер щупен. Естествено, значи, да. Стига да ме се панат някакви добри играчи. Прецаках си супер с топката, човек. Нека попрат нашите. И сега ще загубим, защото... Някой реши да... не кейчи, не кейчи. Рити, топката, ритния, копака, какво правиш, и я такъв? Не ме карайте кръща, моля се, малуник. Не. Излиза ми е проблем. Окей, и че нашия е някакъв йод. Браво! Браво, йод такъв. Не бе, продължа да си ми подаш топка. Ако може, преби го малко, нещо направи. Боже, много се зубрим. Не, трябваше да скачаш. Уби го. Не, сериозно, не. Загубихме играта. Да. Да, сега ще избяга. И не го оцелих. И... Как е живота при вас? При мен виж... Майко, колко му е тъжно. Той Кейчи много е досадник. Няма да се откаже да игра с Франк. Просто трябва да се падат добри играчи. Загубихме. Приятел, какво правиш? Вместо ги не спамиш, опитай да ги убиеш и да вземеш топката. Както сега ще го... не го размазах. Ме размазах. Yes! Че потни. Yes! Пътен си, браво!
Една спечелига. Трябва да продължим така. О, плотно. Не, в тъпата. Парички. Ще го оставя, той да прецени, иска да ме каже. Хорганг. Бях като изчупа в летата. Сета. Стънах... Къде блеш? Къде блеш? Дали го стънах, то го трепат. О. Не, има карата. Боже, какво става с мен? Какво правя? Любов. Топката. Топката, брат. Топката. Бех натиска копче да го издърпам, нямаше да взема. Не се мава с Франк, забит. Поклета топ. Така. Тъпто пони, тъпто конче, каквото си там. Умри и съхни. Така. Yes! Малко късмет я не. Ага. О, тези работи. Айде. Ще мина от мен. Опа. Не. Мортис, Потис. Така. Намина от мен ще забирам до последното такова. Не, Мортис. Не. Ху. Добре, какво е то? Картата Франк Попърс не е лош до някъде. Обаче ще пробвам игра с Нита. Ще пробвам. Дървам ми извада късно игра с някакви могъщи играчи, че идеята ми е насакам мечките
и те да бият по другите. Ясно. Имам лошо почувствие за спина, мисля, че знам кой е той игре. Да. Да. Каква потност. Не си мисля, че се печем, как же печем, ти чуваш се? С тази изпредена мечка. Нита, ама не е добре, не е добре, чуваш се? Майко, как спамят дърски. Това спама, ма. Не, хора, какво става? Хора, моля ви се! Мечките няма да ги направим нищо. Да ги объркам. Какво направи тази мечка? О, не, но... Па си спамърската работа. Ти какво правиш? Грешен молот. О, добре. Ауч. Да, с какво се работи? То са на 90% те наши. Другите. И сега ще печел. Се равам нещо, нищо. Боже, мили аутизъм. Не. С това, което чухте, не го казвате. Много обидно. Така. Да. Да, не се равай. О, знаеш какво? Взимам гигантското могъщо оръжие. Винаги Иван. Разбери се. Тик-тик. Просто супер красиво. Стига да нашия по-добър. Чакай, че ми помагаме гоня. Какво направих? По кое се целя? Абе, какво става, бе? Моля ви се, хора, бе! Гледайте си! Ще има да тази игра. Мане, колко години играте? Тази игра пък не може да се одобрите. Пуклята игра да си купа, бе. Нищо не съм направил в този супер. Аре, хора, айде бе! Колко пуснах този супер. Аре, хайде. Не го бъде 80%. Давайте, да не се сърмува да спечелите решимата игра. Защото е важна! Хайде! Да се отдавате. Някакъв дълбок напредък имаме. Сега се стегнаха коланите нашите. Аре, бе! Малумници! Yes!
отдадаха, се усетих. Сигурно ми се отдадах. Епик. Няма да. Докъде? Само че те не се стигнем. Няма да оставим тук. Така. Никак не е добре. Ако загубим, значи да. Но той ще иска джем. Аз няма джем да давам, защото... Очевидно, че няма за някой. Защо бе? Аре, Дане майк, за какво си взел Дане майк? Ако не мой играш! Проклети... Мортис... Ти не се ли стъкна вече? Какво? Мраза, Мортис... Ще се добре, че е Мортис, а не... Кейдж, че... Да, бягай, бягай! Пуси! И новете. Хайде, шестата игра! Малумници! Айде! Това... Щупят нещо. Не, няма ми дам 5 джема. Бейка от тук. Знаеш какво, си в рамката, не ми е търса. Да си изпокил. Да, получи нещо, няма за... Дедов. Дедов. Ами хора, съжалявам ми сега повече, защото да, приятно изкарване лято. Ако някой има рожден, ще тържи рождене, да празнуваш. Ако някой хиха, лемон, да копирам един друг ютубър, да ви кажа, че копирам. Ако някой е в туалетната, приятно акане, довиждане. Казах, довиждане.